Големият екземпляр е подарък за мама от Уенди, жената, която отпечата и подвърза стихосбирката. Това е първата им книга на български. Спрядаха на всички. Значи големия е подарък за тебе. А тя е изпратила, ето двете малките. Това е изненадата. Маменьки, няма ли да прочетеш? Мисля, че има... Майко, моля ти, провери всичко и ако нещо не ти харесва в изданието, обади ми се да го оправя преди да отпечатаме другите бройки. Най-трудното беше да не се издадем, но явно някой издаде тайната. Здраве да е! Удоволствието да работя и работим по книгата беше огромно. Щастлива и благодарна съм, че всички подкрепиха с голям ентусиазъм проекта. Морално и материално. Как се въздържала, да не кажа? Изненада ли са, маменьки? Да, не. Спря ти дъха, разчувства се. Никога не ме изненадва. За всичко има първи път. А я прочети, може би има някакви интересни неща. Много е красиво, маменьки. Грех тази кача. Изненада голяма направила. Печатница тук. Хонолулу. Душата не би имала дъга, ако очите нямаха сълзи. И отдолу какво пише, маменьки? Поговорка на корените жители на Америка. Аз мисля тъга, ама. Аз мисля, да е тъга. Не би имала тъга. Чудесовно издание. Карма. Сигурно отзад има спонсорите. Тонка Савева Панайотова е родена в град Велики Преслав през 1927 година. Закърмена е с любов и преклонение към величието на престолния град и с гордост от далечната епоха, наречена Златен век на българската книжена и култура. В кръвта и по някакъв причудлив, но много сполучлив начин са се смесили гениите на могъщи боляри и обикновени, честни и всеотдайни труженици. Започва да пише поезия в зряла възраст, спонтанно и без специална литературна подготовка. Стиховите й са като самата нея, пастроцветни като дъгата, понякога жилищи, но винаги топли и щедри като земята. На добър час! Боже, какви деца има. Благодаря ти, Господи. Съдържанието тук. За баба Тони от правнучката и Кати Екатерина на 4 годинки. Сама го е написала. Много те обичам, бабо Тони, Кати. Мила бабо Тони, моля, пиши повече за нас децата. Обичам ти, Кики. Както Тони иска да пише за децата. Я. Будилник тук на 2 части.
раните на обществото. Няма проблем. Мои неуморни мисли, с блудни грижи упорити, устремени в светлините на ефира и екрана, тръпнещи пред новините, с болна бедност изтерзана. Мои мисли неспокойни, за миг спрете своя полет и очите съжалете, че и те като сърцете от почивка се нуждаят, а не спира да дълбаят в раните на обществото. И незгодите от злото с партиите бездуховни, властници, съда върховен, парламента безобразен, причинили гняв разпален сред народа ни велик, сега нещастен мъченик. Невиждани жестоки факти, безнадежни живи факли, ад в съвременна Европа и модерната епоха. Много хубаво. Виж, тук е сложила снимчици тук от Преслав. Пейзаж от околностите. От Ибаира, отгоре. Залез заснет от връх Караборум, Преславския Балкан. Изглед от Преслав с храм паметник свети Кирил и Методий. На Южната порта паметник на Симеон Велики. Велики Преслав, колона от двореца. Ей, тази Катя много ме изненада, бе. Тая е любимата ни снимка, майко, на Баклейна. Тогава как са ми направили там на косата? Ма нищо много е. Тя, защото е черно и бяла, снимката е много хубава. Олтар от Дворцовия манастир на Велики Преслав. Тук са Кикито и Гачето, децата. Снимчиците на децата. А и на Леле Зизи от Кати. Ми дай го там. Да, за Леле Зизи. Що го нямаш, Валю, сега и така, като е наш, как те да реагира. Искаш ли да прочетеш отзад какво сме ти написали, майко? Младши! Боже ми, тази тия с моите деца. Мамо! Чакай, тук сега да започнем. Скъпа майко, винаги насърчавана и понякога критикувана от теб. Написах доста стихове през годините. Все още обаче пазя песента, която искам да ти посветя, започната и недовършена, дълбоко скрита в сърцето си. Търся и не откривам най-точните думи да ти опиша, най-топлите и силни, за да разкрия чувството си към теб. Вярвам, че един ден ще ги намеря И облека в най-сполучливата поетична форма, а за сега ще завърша с една строфа от Евтим Евтимов. Една ръка в миг нелек, едно сърце, о само то, и тъй научих, че един човек понякога е повече от 100. Благодаря от сърце за всичко, което си ми дала, майко. Дързай, пиши и вдъхновявай с обич твоя дъщеря Катя. Твоето? Моето сега. Не. Мамо, ти си тази, която ме научи Никога да не поглеждам назад, изчаквайки се, изкачвайки се по стръмките стълби на живота. Благодаря ти, че продължаваш да си до мен в добро и зло. Аз просто искам да ти кажа, гордея се с теб, обичам те, мамо. Твоя дъщеря Поли. Много, много отдавна, в една много далечна страна, имало една баба, маменка. Мила маменке, ти наистина си спойката, която държи семейството ни заедно. Ти си силата, която ни оформя
и контролира. Знае, че бяха необходими години за всеки един от нас да намери пътя си в живота, но кой знае къде ли щяхме да бъдем, ако не беше ти с нежното си ръководство. Аз не винаги слушах, когато ми четеше стиховите си, или пък не винаги разбирах всичко, но онези, които чух и разбрах, ми помогнаха да стана по-добър мъж и баща. Маминке, надявам се да продължиш да пишеш, за да могат децата на твоите внуци да четат и се учат от една велика жена, личност и прабаба, която в превод на английски означава велика баба, гранма. С цялата си обич, твой внук Станислав. Може да си най-добрата майка, но за мен си незаменимата маминка, баба Тонка, приятел, събеседник и съветник. Целувам ръцете ти и се прекланям пред твоята поезия, която винаги ми е давала сили. Твой внук Иво. Когато маминка звъни по телефона, по-добре отговори. Нежният глас направо командва: слушай, ти просто си длъжен. Въодушевлението явно е държало будна цяла нощ, за да може да усъвършенства своята характерна словесна хореография. Принудена да сподели не само свое мнение, но и своята истинска дълбока същност, тя те повежда на пътешествие, въвеждайки те в своя свят, изпълнен с обич, голяма романтична любов и сериозни несполуки. Моята маминка е истински и много рядък скъпоценен камък. С обич и възхищение, твоя внучка Тони. Хубавите ми деца. През лятото на 1995 година получих специална награда на Българското национално радио за стихотворението си "Рожден ден". Останах много учудена, защото не бях го пращала никъде. Оказа се, че ти, маминке, си го изпратила за участие в детския литературен конкурс "Искри". Изненадите продължиха. Наградата ми включваше и една особено ценна книга "Разкази за Велики Преслав". Стойността е за мен и състои в две неща. И за мен. Първо, научих, че по времето на цар Симеон е бил създаден град с изключителна красота и великолепие, който е станал център на културата в България във време наречено Златен век. Второ, този град е родното място на нашата маминка. Скъпа маминке, през годините ти беше и все още си като скала за цялото ни семейство, било близо или далеч от теб. Даваше ни и ни даваш своята любов, мъдрост и подкрепа. Като дете най-трудното нещо за мен беше умението да общувам. Ти ме научи, че писането е начин да се изразяваш. Той е начин да предадеш чувствата, мислите и емоциите си чрез думи, които биха развълнувани всеки, който ги слуша или чете. Ти не само ме научи да пиша, но също така и да чувам. Благодаря ти, че споделиш своята страст. Моля те, продължавай да пишеш, за да можеш да обогатяваш не само нашите души, но и на останалата част от света. С обич, твоя внучка Зизи. Голямо. Много хубаво. Голямо дело сте направили. Направили сте голямо дело, мама. Кака? Маминки, кажи две думи на Леля Катя и ще изпратим. Това е като видео. Или ако искаш после. Как ти нямам думи, майко. Щастлива съм, че имам такива златни деца. Благодарни, добри. Нямам думи, мама. Просто той унемя, когато разтворихме пакета и разтворих книгите. Голяма изненада. Благодаря. Дъха ни спря. Дъха ми спря. Дъха ни спря. На всички, не само на мен, на всички дъха ни спря. Дъхът ни спря. Благодарим. Благодаря от сърце. Това е неповторим подарък.
Едва ли има друга майка толкова щастлива в този момент, както аз съм сега. Жалко, че го няма татко. Само за това ми мъчне. Той не вижда от високо и ми се радва и е щастлив, че ние се обичаме така и имаме такава майка, с която се гордееме. И маминка. И маминка. Ох, колкото